Промоциите в T-Max продължават и през празниците. От петък до неделя. Минус 20% на сектор плочки. Тази седмица не пропускайте на промозона. Пасатор Мастър 200 вата 21,49. Лепило за плочки Weber 6,49. Куфър за инструменти 16 инча 7,99. Панелен радиатор 600 на 1000 144,49. И още интересни предложения на промоцена във всички магазини T-Max. Разгледайте и актуалната ни брошура на tmax.bg. Искам да имам уникална сватба с уникална торта. Искам от нея да излетят истински гълъби. Бяла като булка, красива като мечтите ми, сладка като любовта. Искам на нас да ни е сладко, а пък те нека да си викат горчиво. Уникалните торти от Никай, защото винаги са най. Луксозно ново строителство от Мачмор. Откри своя нов просторен дом на Мачмор EU. 25 години. Време за рестарт. Диапазон Рекърдс представя втори албум на фолклорния изпълнител Филип Синапов «Песни от извора». Песни, бликащи от недрата на Родопите и автентични двугласи от различни фолклорни области на България. 11 песни, носещи дъхавия колорит на родопската музика. Поръчайте новия албум на Филип Синапов «Песни от извора» в онлайн магазина bgmusicshop.bg или на телефон 02 920 0313. Медиен партньор Fanfolk TV. Зона за поздрави с телефонни номера за обаждания от чужбина. Ако сте в Германия, Нидерландия, Белгия, Великобритания или Испания, вече може да поздравите вашите близки и приятели на живо в ефира на Фен ТВ и предаването Зона за поздрави. Хей предупреждава. Излязло е